Здравейте ви, бокс. Здравейте, Нищо ми се бъгва така да CS, че е ти така падам. ще искат играта, бе. Набързо ще поиграем 3 рунда. Искаме да поиграем на CS. Така, един въз един леко. Е, така да го спокана с Дигъл. Браво, той ме би. И сега едно на 0 за него. 3 гейма играем така за гейм. Ние сме си приятели. Абе, какво да кажа за Бигбос? Не искам хейтер такива глупости, малко мъмня под носа си. Така си говоря просто. Малко е слаб за мене. Слаб. Слаб си. Аз се ли гонтя. То и аз. Ники, О, Ники Коста е. Тук играем сега. Правим клип. на CS ли? Да. Бро. Той ме би. Това е VBOX. Можем да покажем някакви техники. Примерно тактики. Даре, Ще видите една от моите тактики. Сега ще видите една от моите тактики. един четвърти Скарваш гейм. първо Дигъл, после сменеш, после му скарваш Дигъл, но този път с Дигъл не ми вървя. Време до 4 гейма. Или още един гейм. Продължим до 10 да зарадваме хората. Маре до 10 гейма от мен да мини този път. Както виждате, 3 от 1. Ще качвам от Пак. YouTube. Тя на този удак така ще му скъсвам главата. Много играе пък само му къс. Добре бе. Направо се залепих. Браво те. Ако се чудите за кой е без HD, защото много е голям клипа, 10 минути сигурно. Колко? Дами господа, виждате с какво оръжие съм, сега ще му пръсна манерката. Ох, мамо, само се докопам до това хубаво оръжие. Сектир! Няма! Аре от мен да мини този път. Че като го взема... Гледай, вижте от колко сме. Ти защо си три от нула като бих те пъти, бе? Жал се реснах. Тай в газото. Вижте една от моите тактики. Да, не подейства. Аз си казах, пригонтих са. Кой ми пише пак, бе, да еба. Направо да го приключвам на бърза ръка. Тая твоята хрискирване, то става, бе. Тихо е. Не то става, това си е така. Ви колко сте, бе? Един. Сектир, бе. Охо. Ела, че сега аз рискам, виж какво та правя. Аре, Ники нямат съда. Опа. Комни опак. Ще правим фен скайп, ще ви дадем празното IP, ако искате да играете един въз един с някой. Да видим колко големи ботки сте. Тихо е. Така. Ние просто се легаем в този клип, не искаме да правим. Игра стигнато. Това знаеш какво. Ех, мама ти дева. Опа, се завепе сега, а? Парички завепе, а? Бре, кога взехме пари? За кой ти плаща, ти не заслужаваш, ти си мангал. Само ходиш да крадеш на хората. Циганин, бе. Бъде си хващаш желязото. О, мама ти! Ти за кой не си знаеш? Аре, още 3 гейма и се радвай. Хриси Кирова, и то стана, Макни бе, хората слушат, бе. да слушаш, бе. Ще твоята се линка на Хриси Кирова да го чуеш. това да не е някакъв роман, бе. Роман не, бе. Това е най-големия роман, бе. Мри, бе. Ми брат, много ясно. Скалащ. Аре нож. Куаре. Аре тази коля. Ще заколиш ти. Аре скочим пак така, аре.
Аз станах на 120 хъпа, но ти си гейче. Да, спято иска Николай Христов Илиев. Ту. Ама скайпа не ми е така. Айпа мога да ви го кажа. Тихо е, тихо е. Тихо е. Си си долна Петрова. Ей, базикам се, бе. Хе-хе. Пише са Waverly Place. Най-големията път в света. Така ме скайп. Виждате какви идиоти има на света. Вижте какви са О, път. да ти е сладко. Аз му викам нощта и ми вари. Ей, ми ка. Бози хора, ако искаш. Так се виждате 3 от 4 по този 8 от 4. Сега се стягам малко, защото по този начин няма да продължавам. Стягам се, сега ще му пръсна манерката. Слагам за ушитина. И той не се показва, да, господата, него го е страх. Той не се показва. Но се показа, опа, 9. Аре, още един гейм и падаш. Нищо много. Само че Ники толкова пъсън ще стоя горе на Сери, той е полезно. А. Тяра, дали ще идваш? Не от света. Сам да не дойш от света, брат. Кой стане? Видях тая говно. Ох, майка! Аре, бих. Еми, това беше от нас, Вибокс. 15, до 15. Да, бе, духа ми чепа. Аре, до 5. Това беше от нас, Вибокс. Това До беше. нови срещи.